Здравейте на всички, добре дошли в новия клип и както вече знаете от заглавието, главната тема на днешния клип е генетиката и причината за това, че изключително често се чува не постигам добри резултати, защото нямам добър ген или той постига по-добри резултати, защото има хубав ген. Значи всички сме ги чували тези изрази, може би на даден етап вие самите сте ги изричали, така че в днешния клип ще обясним какво представлява да имаш добър или лош ген, на какво е базирано и до каква степен има ефект върху вашите резултати в залата и до каква степен има ефект върху постигането на едно добре изглеждащо тяло, така че да започваме. Нека да започнем с това, че нашата генетика за постигане на резултати във фитнеса смятам, че се базира на три главни фактора. Първият фактор е костната ни структура, втория фактор е мускулните коремчета, сухожилия и залавните ни точки и третия главен фактор е как вашето тяло и хормони реагират на тренировките с тежести, така че ще поговорим и за трите в детайли едно по едно. На първо място искам да започна с костната структура. Това е нещо, което ни е генетично заложено. Можем да си тренираме мускулите, можем да регулираме големината им и процента подкожни мазнини, но няма как да променим нашия скелет и основата, на която са захванати нашите мускули. Така че всеки иска да има естетически задоволяваща физика, малка талия и широки рамене, нещо, което забелязваме при повечето известни фитнес модели, но реално погледнато можем да си тренираме раменете, за да ги направим по-масивни и да изглеждат малко по-широки. И също така можем да свалим мазнините от талията, за да не изглежда малко по-малка, но ако не ни е генетично заложено да сме с широки рамене или малка талия, няма как да ги направим свръхмалки, като на фитнес моделите. И това нещо се дължи на две главни кости в нашето тяло. Широчината на раменете се дължи на големината на раменния ни пояс, ако трябва да бъдем по-точни на ключицата и на лопатката, а ширината на ханша се дължи на това колко ни е голям таза. Така че приблизително еднакво количество мускулна маса и еднакъв процент подкожни мазнини могат да изглеждат по коренно различен начин. Аз лично смятам, че имам средно широки рамене и средна големина талия, но в крайна сметка в никакъв случай не е задължително да имаш свръхмалък таз и голям раменен пояс, за да постигнеш впечатляваща физика, но реално хората с малък таз и широк раменен пояс имат потенциал за по-добре изглеждащо V-образно тяло. Втората главна критерия за нашата генетика са мускулните тела или по-точно мускулните коремчета, сухожилията и залавните точки. Сега ще ви обясня подробно какво точно имам предвид, без да използвам много научни термини, защото аз самия не ги знам всичките, но не ми е и нужно, защото нямам намерение да ставам лекар и да давам диагнози. Така че след като вече си знаем костната структура, трябва да ни е ясно, че всеки мускул има начало и залавно място и в двата си края мускула се прикрепва към определени кости, така че залавното място е до някаква степен от значение за това как ще изглежда нашия мускул и сега ще ви дам един бърз бро пример. Както казах, сега ще ви дам един бърз бро пример, така че това всички може да го опитате вие самите вкъщи. Стегнете си тук бицепса и както казахме по-рано, това е мускулното коремче и мускулното коремче е разделено от сухожилие и след това е залавната точка. Така че вижте колко място може да съберете между вашето мускулно коремче и залавната точка. Някои хора, например брат ми, могат да съберат само един пръст, което значи, че тяхното мускулно тяло, мускулното им коремче е по-масивно и хората, които имат по-големи мускулни коремчета, техният бицепс натурално ще изглежда по-масивен. Аз лично мога да събера два пръста, ако вие също сте така, имате средно голямо мускулно коремче. Ако може вече да съберете три пръста или повече, това означава, че имате малко мускулно коремче и тези хора, които са с по-малки мускулни коремчета, по принцип натурално имат по-кръгъл и по-топчест бицепс с по-голям връх. Но отново смятам, че това не е от значение, защото, например, ако сте като мен, имате малко по-мускулно тяло, отново, ако тренирате правилно бицепса, може да го направите масивен. А ако сте от другия тип хора, които имат по-масивен бицепс, по-голямо мускулно коремче и нямат чак толкова голям връх, отново знаем, че можем да манипулираме по-дългата глава на бицепса с упражнения, които ни поставят лаката зад тялото и по този начин можем да поставим по-голямо директно натоварване върху дългата глава на бицепса и по този начин можем да създадем по-голям връх. Така че отново генетиката не е от толкова голямо значение. Ако тренираме правилно и тренираме усилено, можем да постигнем желаните резултати. Друг пример е коремната преса, нещо за което аз много се вманячавах и исках да променя като по-малък. Например, има хора с 8 плочки, има хора с 6 плочки, които са перфектно подредени и има хора като мен с несиметрични плочки. Истината е, че мускулната форма ни е генетично заложена и няма как да я променим, без значение какви упражнения правим или броя коремни преси, които правим ежедневно. Но преди да се разочаровате, трябва да разберете, че това е от нулево значение, защото има изключително много хора, които нямат перфектно симетрична преса, но имат супер впечатляваща физика.
генетика. Говорим за хора като Джереми Буендия или Франко Колумбо. Аз самия нямам добра генетика за плочки, но тук може да видите на екрана, но когато си намаля подкожните мазнини, съм напълно задоволен с това как ми изглежда коремната област и физиката като цяло. Така че вместо да се фокусирате на това колко плочки имате или каква ви е симетрията, фокусирайте се върху развиване на вашите мускули, направете ги по-големи, намалете процента мазнини и с правилни тренировки и хранене ще постигнете красиво тяло. И последното нещо, за което ще говорим, е това как реагира вашето тяло и хормони на тренировките с тежести. Предполага се, че ако вземем два индивида с еднакви килограми, стаж в залата и еднакво количество чиста телесна маса и разбира се подкожни мазнини и ги поставим на еднаква тренировъчна програма, хранителен режим и еднакво количество възстановяване, трябва да забележим еднакви или поне подобни резултати между двата индивида. Истината е, че не стоят точно така нещата и дори има направено проучване, където са взети 56 индивида, поставили са ги на еднаква тренировъчна програма, еднакъв хранителен план, всичко е било напълно еднакво и проучването е било проведено за 12 седмици. След 12-та седмица са проверили разликата в покачената чиста телесна маса и 60% от участниците в проучването са постигнали приблизително еднакви резултати. Но 20% от участниците са постигнали доста по-малки резултати, а останалите 20% са постигнали доста по-големи резултати в покачване на чиста телесна маса от всички останали участници в проучването. И причината за това е, че групата, която е покачила най-много чиста мускулна маса, след като са направили изследвания върху техните нива на микро-РНК, са намерили 21 вида различни микро-РНК, 4 от които са имали директен ефект върху резултатите на участниците и тези РНК имат ефект върху генната експресия, което води до по-голям стимул за покачване на сила и мускулна маса, така че можем да кажем, че някои хора наистина имат по-добър ген за покачване на мускулна маса и развитие на тяхната физика. Аз лично съм работил с такива хора и знам, че е така. Така че като заключение искам да кажа да не се фокусирате толкова на нещата, върху които нямате контрол, а да си инвестирате времето и усилията върху нещата, които може да промените и те са оптимизиране на вашия тренировъчен стил, начин на хранене и възстановяване. Истината е, че вашия ген в никакъв случай не трябва да ви е обяснение за това да не тренирате усилено и да не си следвате целите. Целта трябва да ви бъде да развиете максималния си потенциал и да направите най-доброто от това, което ви е дадено. И с правилни тренировки и хранене нещата се получават, казвам ви го от личен опит. В крайна сметка, ако целта ви е да се състезавате и да имате колкото е възможно по-добра физика, истината е, че в момента има изключително много информация, която може да използвате във ваша полза и да развиете максималния си потенциал. Така че всеки един човек е изключително индивидуален, има различна костна структура, различни мускулни коремчета и залавни точки и ще му отнеме различно време да развие и постигне дадени резултати. Затова не се сравнявайте с други хора, не се сравнявайте прогрес с тях, а се фокусирайте върху себе си, вашия прогрес и това да се подобрявате ежедневно. Така че тук завършвам този клип, надявам се да ви е харесал и да е бил полезен. Ако е така, се абонирайте за канала и го споделете във Facebook или в Instagram. Ако имате някакви въпроси към мен, вече знаете, може да ми пишете на лично съобщение в Instagram. Виждате го на екрана ето тук. Останалите ми контакти ще бъдат в описанието по-долу. Така че ако ви е нужна тренировъчна програма или хранителен план, които са направени за вашето тяло, за вашата генетика, за етапа на който сте в момента и всички малки детайли са взети под внимание, отново може да се свържете с мен и може да работим заедно. Тук завършвам клипа. Очаквайте нов клип доста скоро и ще се видим.